Това е поредната подигравка с институциите. Общо взето парламента чакаше кога премиера ще му отдели време, за да дойде. Известни са становищата на премиера за парламента, за хора, които са безделници, институция, която му губи времето и така нататък. Сега беше подчертано още един път, че 240 депутати трябва да изчакат премиера да отдели време, за да дойде точно когато се гласува ВАТ. А и той се появи и изчезна някъде, доколкото знам, гледа дебатите от кабинета. Да, доколкото знам, е в парламента, в смисъл не върши някаква друга работа, но отказва да влезе в залата. Което беше в началото, тук да не е закъснява. Не, това беше демонстрация, че когато той реши да влезе, тогава ще почне ВАТ. Тогава ще почне дебата в парламента. Според мен беше достатъчно така ясно показан знак. Защото не виждам друга причина. А как ви се струват така самите дебати в парламента в този момент? Дебатите, мисля, че има доста аргументи, в които много ще сбъркат управляващите, ако не се вслушат. Има много логика в аргументите на опозицията и отново ще кажа, даже и да не се стигне до падане на правителството, което вероятно няма да се случи, има достатъчно комфортно мнозинство правителството, страшно много ще сбърка, ако не обърне сериозно внимание на това, което говори опозицията.